Окей. Здрасти. Не. И здравейте, приятели. Днес ще играем Майнкрафт. И отново прозвуча кринч. Окей, здравейте, приятели. Аз се представям. Знам, не сме се виждали от 100 години и да, знам, видимо се промених. Първото, което е, ще ви разкажа малко за себе си. Доста се промених и той и видимо. И спрях да качвам мисля, че година някъде, година и повече, мисля вече. И да, не знам защо започвам от нощ, просто до сега се чудя как, да. Да, както виждате, ще играем оцеляване на един блок, но както виждате, аз вече съм започнал и снимах, но тъпото видео се оказа, че звука му е твърде шумен и нямах място, разбира се. И нека да започваме. Така не мисля да започвам отново, защото ме мърси. Да. Виждате, преди спална ми се парселки. И да, промених се и то доста, махни се. Ти също. И реших, просто така ми махни се. Просто така ми дойде. Разкарай се! И дойде да снимам, смисъл, прииска ми се да снимам. И съжалявам, ако чувате някакви, съжалявам, ако чувате някакви звуци, това е, спална ми се още кокошка. Защо ми се спалват кокошки? В смисъл, животни. И да. Вече съм променен и то доста, вече не съм същия малък мен, който виждате, който виждахте, и сега виждате променения мен. И да, нека да продължим с разширяването на този остров. И да, гледах много ютубъри как да го играят и реших и аз да пробвам. Реших и аз да я играя. Да направя видео, просто така ми дойде да направя видео, просто поисках сам. Да. Доста дълго време не съм качвал това, защото просто не ми се качваше, спрях с YouTube и реших малко да си взема почивка от това нещо и да. Но сега ми се прииска да поснимам едно видео, в което играя на Майнкрафт. Може и по-нататък да разглеждаме модове и да, това ще е поредица оцеляване на един блок. Да, исках просто малко да поснимам и да, I want поне 1000 абонати и поне 100 харесвания. Да. И дано това, което правя, да ви харесва и да. В смисъл, старая се вече да обработвам хубаво видеята си и да. Кирката ми е на свършване, така че май ще си направя нова, когато свърши и да. Брадвата ми се счупи, което значи, че трябва да си направя нова. И да. Но нямам дърва. Нека си направим нова кирка.
Защо все още не ми е не ми е дало камък? Ако тези животни не се махнат от пътя ми, просто ще ги убия. Инвентара ми се напълни то доста. И махнете се! Добре, човек, махни се! И си слагам нещата вътре, защото може да падна и тогава ще стане лошо. Да. Окей, имам храна и то доста. Ето така ще ги направя. И ще продължа да копая. Махни се от пътя ми, бе, човек. Ами просто... Да. О. Добре. Не. Добре, това ще го сложа някъде. Ей тук. Добре, това какво е? Нека видя какво костен... За какво ми е костен блок? О. Окей. Добре.